Почваме с една много важна икономическа тема, която касае финансите на всеки един от нас. Тази повсеместна вълна на покачване на местни данъци и такси, която се случва из цялата страна. Икономистите Георги Кадиев и Даниел Василев са тук при нас. Добре дошли, господа. Здравейте. Здравейте. Много ми любопитно, одобрявате ли един подобен подход, защото ако си припомним малко по-назад, дори преди кампанията, ако не се лъжа, финансовият министър Горанов запитан в Сдружение на общините дали може общините да участват в приходите от тол таксите. Той каза, не, да си дигнат местните данъци и такси, за да имат ресурс. Тоест, това някакси започва тогава още да се върти, че ще има покачване на местните данъци и такси, обаче вече е факт. Според вас правилно ли е, нужно ли е? Така да влезе малко по-генерално в тема. Не е правилно и не е нужно. Господин Кадиев. Сега ще развием. Само и единствено, ако по време на кампанията съответният кандидат за кмет го е казал ясно и високо, защото иначе лъжи избиратели. По отношение на това дали е правилно и нужно, зависи от съответната община. Много е различно от община до община. Вижда се, че се вдигат различни местни данъци и такси. В София, Пловдив, Сливен, Хасково, Русе, Габрово, Враца, Монтана различни такси се вдигат, като аргументите, свързани с едни подобни повишения, са първо, че има кауза, за която се борят съответните общински кметове, и от друга страна, че повишенията няма да са толкова сериозни и няма да ударят сериозно по джоба данъкоплатците. Всеки данък удря пряко по джоба данъкоплатците. Така че по-логичното в случая би било, ако изобщо общините искат да диверсифицират източниците си на приходи, да получават примерно 2% от 10% данък. Примерно 8% пункта. Да, 8% пункта да остават за държавата, 2% да остават за общините. Защото реално така се получава, че държавата облага веднъж, общините облагат втори път, а конкретно за София данъците по никакъв начин няма да решат проблема, който кмет Фандъкова изтъква. Замърсяване на въздуха, да, през призмата на данък върху автомобилите. Защото причината за замърсяването на въздуха по принцип е много по-комплексна от просто това да посочим автомобилите. Просто те могат много лесно да бъдат обложени с данък. Затова данъчната политика е насочена и срещу тях. Но освен, че е по-комплексно, всъщност трябва да се има предвид, че ако говорим за каране на стари автомобили, това се дължи на факта, че българите имат по-ниска покупателна способност, отколкото хората в други западни страни. Примерно в Белгия, в Германия и така нататък. Те биха карали по-скъпи автомобили, ако можеха. Да. Ама не могат. Господин Кадиев, вие какво намекнахте, поне така на мен ми се стори, като казахте, че трябва съответния кандидат кмет да е казал предвидно, че дига данъци. Насочвате ли темата към дебата за София? Защото госпожа Фандъкова я обвиниха, че е казала, че няма да вдига данъци. Тя каза, не съм казвала такова нещо, и наистина, ако се види точно какво е казала, не го е казала, но малко отиграла. Аз бях кандидат за кмет на последните избори в София и в моята програма съвсем ясно пише увеличение на данъците на автомобили, при това високо увеличение, с цел парите, които се съберат от тях, да отидат изцяло и единствено за безплатен градски транспорт. За да може хората да слязат от автомобилите и да се качат на градския транспорт. И това беше честно. Госпожа Фандъкова постъпи некоректно. Тя не излъга, но когато я запитаха, вие ще увеличавате ли данъци, тя каза, аз 10 години не съм ги увеличавала и спря. И в от което човек си прави извода, че и 11-та година няма да ги увеличава. Всъщност, последното увеличение на данъци в София е през 2008 година, по мое предложение тогава като общински съветник, това е увеличение на данъка при покупко-продажба на апартаменти от 2% на 2,5. Сега има предложение от 2,5 на 3. Тогава беше бум на строителните разрешителни. Имаше логика да се увеличи данъка. Столична община събра около 50 милиона лева повече първата година. След това общината и държавата минаха през кризи, отново възход, отново криза. Данък се стоеше винаги един и същ. Аз по принцип считам, че всички данъци трябва да са гъвкави и когато държавата е възход, те трябва да се увеличават леко. А сега в ситуацията на София, ако се абстрахираме какво е казано или не от кандидат кметове, в случая и на кмета Фандъкова, трябва или не да се повишават, примерно, данъците за автомобили и налози към сделките с имота и сделките с автомобили? Доколкото разбирам, увеличението на данъците за автомобили е с цял ремонт на улици. Което за мен е грешно. Аз по-скоро бих се насочил към градския транспорт. Увеличението на данъци, същия този данък от 2,5% на 3% при придобиване на имущество, той наистина номинално не е толкова голям. Ако продават един апартамент от
100 000 лева, ще имате 500 лева допълнително данък. Не е нещо извънредно, но все пак е допълнителен данък. В сегашното състояние аз не бих увеличил точно него. Сега не бихте, а в икономиката, господин Сирев, подобен подход. Искаш да се бориш с мръсния въздух, наказваш старите автомобили, т.е. влияеш на стимулите и насочваш парите, било за ремонт на улици, било за нова инфраструктура, транспортна. Това е демагогия. Няма такова нещо, като наказваш старите автомобили, защото има много голяма разлика между автомобил на дизел на 20 години, който се движи без катализатор, и автомобил на 20 години, който е с инсталирана газова уредба от към емисиите. Газовите са много по-чисти от дизелите. А общината очевидно няма никакво намерение да спира дизелите по пътя, следвайки по това, че единствените системи, които имат за мобилно замерване на емисиите, всъщност са за бензинови коли. Следвайки по това, кой вреди. В случая общината, да, казва нещо, което звучи добре в очите на избирателя, но единствената цел всъщност е събиране на повече пари. Казвате ли обаче, че примерно общината по-скоро трябва да въведе рестрикции върху закупуването на дизелеви автомобили, защото от тук пък ще възникне въпроса за свободни избори в крайна сметка? Не, общината не трябва да въвежда никакви рестрикции. Проблема ще го прави сам, но затова ще отнеме много повече време, отколкото реално имаме в момента, защото вече въздуха е мръсен. Но това, което казах и по-рано, е, че удара по автомобилите е удар само по това, което е, може би, най-очевидно и най-лесно да се обложи с данък. Защото трябва да имаме предвид, че зимата много столичани се отопляват и с твърдо гориво. Това е основният замърсител, между другото. Колите, гледахме статистика, около 10-15%. Да. А е много по-трудно да кажеш, облагаме дървата и въглищата, защото те по презумпция се използват така или иначе от най-бедните. Ти на тях няма какво повече да им вземеш. Тоест, има, но става абсурдно. Господин Кадиев, имаше една теза обаче, която се защитава дори от десни икономисти, че дълго време тези данъци не са бипани. Вие при малко казахте коя година беше последната? 2008. 2008, т.е. действително 11 години. И че настанало време под някаква форма приходите да се увеличат и че просто са притиснати управляващата общината навсякъде всъщност да дигат данъци. И преди да вдигнат приходите чрез дигане на данъци, трябва да направят няколко неща. Първо, трябва да се съберат данъците, които така или иначе не събират. Да, ви един пример отново с автомобилите. Има регистър на КАТ на автомобилите в София, има регистър на Столична община, където си плащате данък. Когато си купите автомобил, вие имате един месец да отидете в Столична община и да го регистрирате. Ако не го направите, никой не ви търси. И разликата между двата регистъра е около 100 000 автомобила. И е много елементарно да се напаснат двата регистъра, да се види кои липсват от регистъра на Столична община. Там са известни собствениците, известни са адресите, да им се прати едно съобщение по наредба при нерегистрация на автомобил на физическо лице. Глобата е между 20 и 200 лева, на юридическо е между 50 и 500 лева. Казвате им, имате две седмици за да се регистрирате, ще ви глобиме минимално, след това вече ще бъдете на максимално. Изведнъж ви се появяват 100 000 автомобила. При среден данък в София около 110 лева, това са 11 милиона лева на година. Вие ги събирате за 5 години назад. Тоест, едни 50 милиона лева и липсват на Столична община само от това. Лева, господин Кадиев, за... Ами то не е. Ние много давна го говорим това нещо. И през цялото време ни обясняват, че било много трудно да напаснеш, понеже КАТ не иска да си дава достъп до тяхната система. Било много трудно да се... Осмотрение от гледна точка на възможността, дори технически. Това са много... Технически не е проблем. Не, по-скоро стремеш за конфиденциалност на информацията. Да, което Министерството на вътрешните работи не обича да дели информация. Аз съм бил заместник министър, вярвайте ми, като тогава на финансите, като отговорник за НАП и за митници, хиляди страници сме изпращали в МВР справки. От тях не съм получил една страница. Те не обичат да дават. Господин Василев, макроефекта от вдигането на данъците, които засягат, за съжаление, тези с по-старите автомобили, хора са хора с по-ниски доходи под една или друга форма. Макроефект. Силно отрицателен. Безусловно, защото. Аз казах това по-рано, че лошия въздух, ако говорим само за автомобилите в случая, е следствие от ниската покупателна способност. Всеки би си купил последен модел, която и да е кола, която му харесва. Ако удариш с данъци някой, ти допълнително намаляваш неговата покупателна способност. Това което означава, метрото, че... автобуси и така. Да се откаже от колата си. Може и това да е офойката на законодателството. Истината е, че данъци са много ниски на старите автомобили. Сега аз имам роднина, който има 20 годишен дизелов автомобил, Дело, и видях данъка му 27 лева на година. Не е проблем. С 27 лева на година какви пътища да поддържаш и какво... Това аргументи на тези, които го предлагат, разбира се.
Интересно е, в София това не е казус към момента, но такса смет се вдига в Хаскол, Димитровград, Харманли, Монтана. Много се коментира тази тема и според тези, които го дигат, това е изключително належащо с оглед и от гледна точка на запълване на бюджет, но и от гледна точка на екологичния фактор. И това е такса. Таксата може да се харчи само и единствено за това, за което се събира. За разлика от данъка, там може да събирате за едно, а пък вкарвате го в общия бюджет. Се, различни аргументи се дават, че ще се ползват. Ами не може да събирате такса смет и да я харчите за ремонт на улици. Трябва да я харчите само и единствено за почистване на града и за оползотворяване на смета, озеленяване, такива неща. Така че ако имат проблеми в съответните общини с финансирането на тези операции, да, могат да. А може ли стимул да се мисли в посока, защото само дигане на данъци не върви, да има намаляване на такса смет? Защото в кампанията не се коментираше много, но много бизнеси изревават, пак в кавички казвам, че такса смет дори в София е висока. Тоест чрез стимул. Винаги може да се направи нещо такова. Също може да се направи и за автомобилите, но виждаме, че волята е точно обратната. Най-високо са облагани винаги най-силните автомобили, най-новите автомобили и така нататък, изключая електромобилите, които така или иначе имат изключително нисък дял на пазара в България. И буквално финал, господин Василев каза, че е за данъчна децентрализация, нещо, което се коментираше доста и по време на кампанията. Вие, господин Кадиев, ми ме питате. Аз съм против. Против сте. Да, и ще ви кажа аргумент. В България от 265 общини, само 18 общини получават от бюджета по-малко, отколкото дават. Всички останали са реципиенти, те са получатели. Това са богатите, да, богатите общини от типа на или на големите градове, или някоя община, в която има голямо предприятие с високи заплати. Типичен пример, община Козлодуй. Ако се направи така, че 2%, както каза колегата, или 5%, няма значение, дали от ДДС, дали от корпоративен данък, остане в съответната община, ефект ще е, че богатите общини ще станат още по-богати. Бедните ще станат още по-бедни. Което обаче реално няма нищо лошо, защото богатите са богати по някаква причина и тя може би, че там се произвежда нещо. Лошото е, че ще се обезлюдим и ще станем като Гърция от 8, от 10 милиона държава, 5 милиона тина. Не е сериозен икономически проблем. Напротив, има общини, в които на практика няма никакъв бизнес. Има много мъртви села. И какво от това? Точно стана много интересен дебата и нашето време за него изтече. Благодарим, господа. Продължаваме обаче.